Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването на Фокус. Аз съм Еляна Цанова. Община Бургас организира състезание за бизнес идеи. Повече за това сега ще ни разкаже заместник кметът на община Бургас, госпожа Весна Балтина. Добре дошла в нашото студио, госпожо Балтина. Благодаря ви, добре заварили. Какво представлява точно инициативата Бургас Бус? Аз искам първо да ви благодаря, че чрез вас имаме възможността да обявим и да популяризираме тази инициатива, защото тя е много интересна. Надяваме се да вдъхнови много млади хора да участват, защото това е една инициатива, както виждате в името Бургас Бус. Тя ще се случи и ще трябва да се реализира на територията на общината. А е БУС, защото идеята е да се намерят такива идеи, които имат някаква икономическа инициатива, която да се реализира чрез природосъобразни решения. И понеже трябва да са свързани с региона, в който сме, т.е. да се отнасят за морето, за влажните зони, за крайбрежието, за водите. Тоест това състезание ще подпомогне така наречената синя економика в нашия морски град. Точно така. Това състезание е насочено към следване на философията синя економика. Може би е добре да кажа няколко думи какво представлява синята. Какво точно? Нека да обясним на синята економика. Нашите зрители, наистина, са запознати. Синя економика всъщност възниква в основата си като един проект. Проект, който обединява една мрежа от млади творчески личности, които се събират заедно, за да търсят решения на глобални проблеми. И всъщност тези решения те ги намират чрез природата, чрез природосъобразни начини на живот. Вдъхновител и основател на тази мрежа е професор Гюнтер Паули, който се смята всъщност за баща на синята икономика. Като неговата идея е била чрез 100 природосъобразни решения да създаде в продължение на 10 години 100 000 работни места. Всъщност, нека се върнем към състезанието, което организирате. Кой може да се включи в него? То е насочено към предприемачи. Всъщност, кой може да се включи в това състезание? Какви са изискванията към кандидатите? Предприемачи е малко силно казано. В състезанието може да участва всеки един човек, физическо лице или юридическо. Единственото ни условие, ако е юридическо лице, то да е регистрирано до 3 години преди участие в състезанието. Всеки, който има някаква идея, която има икономически, която ще има икономически ефект и която ще бъде на базата на природосъобразни решения. Тоест, вие, ако имате някаква идея, спокойно може да се включите с идеята. Или ако вече сте създали и сте започнали да реализирате някаква идея, също ако е на етап реализация, можете да участвате. Като единственият начин, по който можете да участвате, е чрез тази платформа, която е обявена на страницата на общината. Събираме тези проектни идеи до 20 март, като до края на март ще трябва да излезе комисията с решение, кои от тези идеи продължават на следващ етап. Като следващия етап е много интересен, той ще се развие в 3 дни. Първите 2 дни ние ги наричаме Campus Days, като в тези 2 дни ще имат възможност участниците с помощта на нашите партньори, които участват в инициативата, това са Пристанище Бургас и Крип Бургас, които всъщност осигуряват наградите за тази инициатива. А кой всъщност ще одобрява самите бизнес идеи? Бизнес идеите ще бъде комисия, която ще включва колеги от общината, които участват в проекта, също така и нашите партньори, които подпомагат тази инициатива. Това са Крип Бургас и Пристанище Бургас. Добре. Какви награди ще получат най-добрите?
Само да довърша, след като тези проектни идеи, които са допуснати до вторият етап, в тези два дни, които са Campus Days, те ще могат с помощта на хора от бизнеса, и то реални хора от бизнеса, които са успели вече в своето направление, да могат да доразвият тази идея и в третия етап, който е етапа на представене, те да могат всъщност да представят по най-добър начин и да презентират това, което първоначално е била идея. И вече на този етап ще бъдат оценени, ще бъде истинското оценяване и първите три проекта, които бъдат класиране на първо, второ и трето място, след това ще бъдат инкубирани от общината, за да може тези идеи да бъдат реализирани на територията и, както ние казваме, да може Бургас да почне да посинява. Добре, каква ще бъде ползата за община Бургас и въобще каква е всъщност вашата идея, какви са ползите от организирането на подобни състезания? Това първото ли е, което организирате? Бургас, община Бургас по принцип организира доста състезания, но в тази посока да можем да поощряваме и да инкубираме млади фирми, които сега стартират, сега започват, и то такава посока, в посока синя икономика, го правим за първи път, като смея да твърдя, че може би това, което ние сега прилагаме, е един чудесен пример на неформално публично-частно партньорство, защото ние сме партньори в тази инициатива с бизнеса. И всъщност ние репликираме една много добра практика на община Пирея, която всъщност ни е проектен партньор от този проект, който ние изпълняваме. Той се нарича Булакт и е по Urbact 3. И всъщност това е нещо, което е много добро и много полезно за развитието и на бизнеса. Тоест вие черпите опити от нея? Абсолютно. Черпим опит, репликираме добри практики и по този начин ние стимулираме и развитието на бизнеса и тези партньорски сдружения, които трябва да се правят между община и частен бизнес, за да можем така да подпомагаме да бъдат реализирани такива добри идеи, които в крайна сметка трябва да се случват на територията на града ни. Защото... Да, защо всъщност е толкова важно за общината и въобще за градът ни да се развива синята икономика? Ще ви кажа, от един обикновен проект синята икономика се е превърнала вече в една философия и тази философия е следват много модерни градове, които са изградили много силно гражданско общество. Защото всъщност какво представлява по своята същност синята икономика? Вие се представете примерно един свят, в който пластмасата не съществува. Всички тези опаковки са направени от естествени материали, от хранителни отпадъци. Например, тези прожектори, които тук в момента са в студиото, светят с естествена светлина. Сградата, в която сме, се отоплява и охлажда само по естествен начин. Козметиката, която толкова сме пристрастени, модерните жени, е само кремовете от водорасли, спиралите от въглен, червилото от малинки, от домати. Да, всичко е напълно натурално. Всичко е напълно натурално. И всъщност това е философията, че в природата има една симбиоза и в тази симбиоза нищо не се губи. Енергиите се използват многократно в едни процеси. Остатъчните суровини са отпадъци, а в други всъщност са суровини. И това е философията и, както казва професор Гюнтер Паули, нека не искаме повече от земята. Нека вземем това, което тя ни дава и
И аз бих добавила, нека го взимаме и използваме разумно и рационално. Да, дано наистина да е така. Добре, госпожо Ботина, много ви благодаря за този разговор, за това, че бяхте наш гост в студиото на Фокус. Аз също ви благодаря. Само ако ми позволите да добавя, призовавам всички, които имат наистина някакви креативни идеи, всички, които се считат, че са визионери на днешния ден, моля ви, участвайте в това състезание, има смисъл. Вярваме, че ще получим много добри идеи, много добри решения и все пак наистина е много добре да оставиш своя син отпечатък върху града ни. Благодаря ви. Много ви благодарим. Дано наистина се включат повече хора с интересни идеи. Това беше от нас, уважаеми зрители. Останете с програмата на Канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер. Как беше?